И така, хора, ще играя срещу братовчет ми в FC Mobile. Ето каня, пращам поканата. Ето, това е Ливърпул съм аз, той е Испания. Да, не е много честно, защото нали реално той може да се каже, че вчера почна, но... Това е моят отбор. И на братовчет ми отбора. Педро сега с топката. Педро. Шанс. Подаване в наказателното поле. Подаване сега. Фернандо Торес с топката. Торес. Да, малко изтървахте в матча, ама извинявайте. Сега възстановяваме играта. Шанс сега за Фернандо Торес. Спасяване на Онана. Ще има центриране в наказателното поле. Шанс! И още една страхотна намеса. Пада Фернандо Торес, няма да спа. Ван дер Сар, Компани. Рашфорд. И отново тъч. Две спасявания на вратаря на братовчет ми. Остават шансовете му в матча. Рашфорд. Шанс сега, кой е този удар на Фил Фоден и 1-0. Страхотно изпълнение на Фил Фоден и 1-0. Да, сега това изчистване просто братовчет ми още не се е научил да играе. И заради това така. Фаул сега. 5 минути добавено време. Край на първата част, 1-0. А пък тук имаме резерви. Айде ще вкараме Гравенберг. Еми хора, братовчет ми рехна, така че мисля да ви спестя останалата част от мача. Така че, чао, ще се видим в следващия епизод.